Искам да ви представя наш дългогодишен приятел и също така преподавател в Уитън коледж, преподавател в областта на междукултурните изследвания и взаимоотношения. Също така академичен декан на Уитън коледж Graduate School. Професор Скот Моро. За нас е удоволствие, че е сред нас. Той има много ангажирана програма и от конференция на конференция, жертвайки от своето свободно време, той има желание да послужи за нашите студенти в Сент Елиас, Свети Тринели, също така да направим и запис, за да могат те да гледат и да се обогатят от неговия многогодишен опит в областта на междукултурните проблеми, взаимоотношения и да почерпим от неговите съвети в областта. Thank you so much. You're very welcome, and it's an honor for us to be here. I'm delighted to be here with you today. A little bit more of my background will help you to understand me a little bit better. Малко повече за мен като история ще ви помогне да ме разберете малко по-добре. For my undergraduate degree, I was a physics major, so science is something I like a lot. Бакалавърската ми степен е физика, така че аз съм човек на науката, определено. Then after graduating from university, I went straight to a country called Swaziland in the southern part of Africa. След това, след като завърших университета, директно отидох в страна, която, извинявам се, ама ако някой ми подскаже името, няма да е никак зле. В Северна Африка. Така ли се казва? Не, Северна Африка. Swaziland. It's in between South Africa and Mozambique. Между Южна Африка и Мозамбик. It's a small country. When I was there were only 800,000 people in the entire country. Това е съвсем малка страна. Когато аз бях там, бяха 800,000 души цялото население. And there I taught in a high school. I taught Swazi students physics and general science. Преподавах в гимназия, където преподавах на учениците науки общо и по-конкретно физика. So that was my first introduction to culture. И това беше първият ми сблъсък с междукултурните взаимоотношения. Of course, in my head, I knew that people around the world were different from each other. Разбира се, вече имах идеята, че хората са различни по света, културата на хората е различна. But until that time, it was all theory for me. It was not real life yet. Но до този момент това беше за мен просто една теория, не беше истински жива практика. I learned things about Swazis. For example, they would not look me in the eyes. Там на място научавах неща за местното население на Свазиленд. Тези хора, например, не ме гледаха в очите. To do that was to be improper with a teacher. Узнах, че да ме погледнат в очите означава да се държат непочтително с преподавателя. In fact, we had one student who was caned because he was looking a teacher in the eyes. Всъщност имаше един ученик, който беше бит с тръстики за това, че е гледал учителя си в очите. I didn't quite understand that. I didn't know why that was the case. Тази ситуация не можах съвсем да я разбера и да си я обясня. All the teachers early in my time in Swaziland had a meeting with the king. Всички учители в самото начало на моето пребиваване в Свазиленд се срещнаха с краля на страната. And the king was about up to my chin in height. He was about this tall. Кралят ми беше висок горе-долу до брадичката. We were told never let your head be higher than the head of the king. И на нас ни казаха, в никакъв случай главата ви не трябва да бъде по-висока от главата на краля. It shows you're trying to take authority over him. Защото това означава, че се опитвате да му станете нещо като шефове, да се покажете по-авторитетни от него. So thankfully they had us sitting in chairs before the king showed up. Слава Богу, бяха ни подсигурили столове, на които да седнем преди кралят да се появи. Again, it's a cultural practice. It's a way of living. И отново, това е особеност на културата. Това е техния начин на живот. So what I was asked to do at the European Leadership Forum is something I was asked to bring here to you. И така, това, което бях помолен да направя на Европейския лидерски форум, е и онова, което бях след това поканен да представя тук пред вас.
More and more in ministry work, people are put together on teams and they're from different countries. Все по-често в служението хората се групират в екипи от различни страни. They might be planting churches, they might be teaching at schools, all types of mission work, but often they're on teams with people from different countries. Те може би преподават в училища или основават църкви, но в много случаи хората се събират от различни страни, за да сформират един екип. I know that's true here at the Institute. It's not everyone is from the same country, they're from different countries. Знам, че това се случва и тук във вашия институт. Не всички работещи тук са от една и съща страна. There are some very positive things that happen when you have team members from different countries. Случват се някои много положителни неща, когато членовете на екипа са от различни страни. But you can also have negative things happen. Но има и своите слаби страни това положение. So in preparing for this is a talk about intercultural teams in mission. Така Some че insights from research. това е една лекция за междукултурните екипи, които са изпратени на мисия, някои резултати от моите изследвания. For those of you watching by video, if you want to download the file, this is the original file, and this is the PDF file. Които гледат лекцията като видеоматериал, ето на тези сайтове можете да си свалите. Тук е първоначалния файл, а на долната препратка е PDF. So if you're watching the video, you can stop the video so you can write this down. Така че ако гледате видеоматериала, можете сега да го поставите на пауза и да си свалите тези материали, за да ги следите заедно с мен. These will not bring you to a page, they bring you straight to download the actual files. Тези препратки няма да ви отведат на някаква веб страница, а директно на опция за сваляне на файловете. This one is called Prezi, that's the name of the program. Горния файл се казва Prezi, това е името на програмата. So you can't see it in PowerPoint, you can't see it in Word or other programs like that. Не можете да го видите на PowerPoint или някаква друга програма. But this one has all of the pages that you will see. Но в този файл, PDF, страниците са си в нормален PDF формат и всичките страници са там. So if Prezi is new to you, I would suggest you download this file, the Acrobat file. Така че ако не ползвате Prezi, свалете си PDF-а за Acrobat. So let's go ahead and get into the material, and I want to start by showing you some of the resources that I used for helping me to think. И така, нека преминем към този материал. Ето това са някои от книгите, които съм използвал в своите изследвания, които са ме подтиквали към размисъл. Across the top row are business books on culture. Най-отгоре виждате, горния ред са книги, свързани с културата, които са насочени към бизнеса. So when companies have teams comprised of different members, these are the types of books they will go to. Когато една компания съставя международен екип, това е видът книги, които ръководителите на компанията ползват. And the bottom three books are all a single study, many hundreds of researchers and many thousands of surveys to get the information in these three books. В тези три книги са обобщени резултатите от труда на стотици и на хиляди изследователи и учени, културолози и така нататък. You will see this in the second part of the time we have together. Ще се спрем по-подробно на тези книги във втората част от нашите лекции. And these three books are books that are written from a Christian perspective on understanding cross-cultural teams. Тези три книги по средата са написани от християнска гледна точка и са именно насочени към междукултурните екипи. So as I said, the material comes from these three, and I call this a roadmap to effective intercultural teams. Материалът идва от тези три групи книги и съм нарекал този материал пътна карта за достигане на за сформиране на ефективни междукултурни екипи. So for the sake of this, I've invented a team, and the team has members from 4 different countries. И за тази цел аз си измислих един екип, в който има членове от 4 различни страни. So we're going to imagine a team with an American, a Swede, a German, and a South Korean as members of the team. Ще си представим един екип, в който присъстват американец, швед, германец и южнокореец. So 2 people from Western Europe, 1 from the United States, and 1 from Asia. И така имаме двама души от Западна Европа, един от Щатите и един от Азия. This is really only intended as one example of a different type of team. Това е просто един пример за възможен екип. But we're going to see
areas where they are similar and areas where they are different. Ще видим области, в които тези хора си приличат и други, в които се различават. As they travel this road together as a team. Докато заедно, като екип, се придвижват напред по пътя. Quote from a book defines a team this way. Ето как една от книгите, които посочих, дефинира екип. A team is a group of people who are committed to a common vision in one another. Екипът е група от хора, които са посветени на общо виждане и един на друг. They hold each other accountable to the accomplishment of the vision that they have. Те се държат отговорни един друг за постигането, за изпълнението на това виждане. And they work relying on each other and according to commonly agreed values to accomplish their И goals. те работят като разчитат един на друг и в съответствие с ценности, за които заедно са се съгласили за постигането на тия цели. Sometimes people work together, but they work completely independent of each other. That is not really a team. Понякога хората работят заедно, но в абсолютна независимост един от друг. Това не е екип. Especially if they're trying to each do different things that are part of different ideas that they all each have. Особено ако всеки един от тези хора се опитва да си направи своето си нещо, което е част от някакви негови собствени идеи. So we get to the first phase and we will talk about the roadmap in 4 different phases. Ще разгледаме тази пътна карта в 4, състои се от 4 отделни етапа или фази. Ето е първата фаза. And the first phase is called the honeymoon phase. Първата фаза я наричаме меден месец. Perhaps you remember shortly, for those of you who are married, the first year after your marriage, everything is good, everything is easy. За онези от вас, които са женени, сигурно си спомняте, първата година след като са жените, всичко е хубаво, всичко е лесно. Your wife or your husband doesn't do anything wrong, you're pleased with each other, you don't have fights. Maybe you did, but it was easy to get past them. Мъжът ви или жена ви всичко прави по най-хубавия начин, нямате никакви проблеми, не се карате за нищо, или ако се карате, лесно и бързо се оправяте. Goodwill abounds in this phase. Добронамереността преобладава на този етап от развитието на екипа. But during this phase, you are unaware that you are incompetent. And so this is unconscious incompetence phase. Но също така на този етап човек е неосъзнато некомпетентен, т.е. той не разбира, че не е достатъчно компетентен за свършване на работа. So in teaching my students in Swaziland, initially I was unaware where I was a good teacher or where I was a bad teacher. И така, когато в Свазиленд преподавах в гимназията, първоначално аз всъщност не си давах сметка, не можех сам да се оценя дали съм добър преподавател за тях или не. So I didn't complete a little bit introduction to myself. I went from Swaziland, I went back to university to do my doctoral work, and then I came back to Kenya, and I taught in Kenya almost 8 years. И тъй като не довърших историята си, сега ще ви я доразкажа. След Свазиленд се върнах обратно, за да направя докторантура, след което отново заминах за Африка, този път за Кения, където преподавах 8 години. And there I met my wife, and 3 of our 4 children were born there. Там се запознах с жена ми, там се родиха 3 от 4 ни деца. So I had my honeymoon phase in my marriage when I was in Swaziland. Така че медения ми месец, този етап от брака ми, премина в in Swaziland or in Kenya? Sorry, in Kenya. Correct. Премина в Кения. Yeah, and at this phase, I was still like I was a boy growing up. I had not learned how to behave well for my wife. И на този етап аз все още бях едно момче, което не беше доизраснало. Не се бях научил точно как да се държа добре с жена ми. But she also gave me space to be that way. She did not force me to change. Но пък от друга страна тя ми оставаше пространство да бъда такова едно момче, един хлапак. Не ме насилваше да се променя. At the same time, I did not try and force her to change. От друга страна и аз не насилвах нея да се променя. And teams are the same way. Initially, everybody is willing to allow the other to make mistakes without trying to change them straight away. С екипите ситуацията е същата. В първоначалните етапи от развитието всички членове на екипа са склонни да позволят на останалите членове да допускат грешки, без да ги натискат за промяна. You can just relax if they do something wrong, especially early.
Ако някой нещо сбърка, всички се чувстват спокойни и отпуснати, особено на началните етапи. But if a team is going to be a good team, they have to go past this phase. Но ако един екип смята да се превърне в добър екип, този етап трябва да бъде надраснат. We say in marriage this phase can last from a few weeks to a year, maybe 2 years at the most. Обикновено казваме, че в брачния живот този етап може да продължи от една седмица до година, в някои по-редки случаи до 2 години. Parallel, the same can be said of a team. This can be a honeymoon phase for a month up to a year, but usually not past a year. Обикновено нещо подобно се случва и с един екип. Този етап може да продължи от месец до година, но рядко повече от година. And so we begin to walk into the next phase, and this is the phase where conflict begins to come as part of this. След което преминаваме към следващия етап, следващата фаза, тази, при която се появява конфликтът. In mission studies we talk about culture shock. В мисиологията говорим за тъй наречения културен шок. Usually it happens about 6 months to 1 year in a country when a person realizes they have to adapt. Това се случва в разстояние от 6 месеца до 1 година, след като човек се засели в нова страна, когато започва да разбира, че трябва да се напасне към местната култура. Some people go through some depression. Някои хора изпадат в депресия. Others get angry. Други се ядосват. I know you've seen here in Bulgaria people who are angry at the culture. Сигурен съм, че сте виждали тук в България чужденци, които се ядосват на културата. They have to learn how to go through that phase to where they have adapted. Те трябва да се научат как да превъзмогнат тази фаза и да се адаптират. But they haven't gotten there yet. Но още не са стигнали до това израстване. Още са на етапа на конфликта. So what are the types of things that people get stuck on? И така, какви са нещата, на които хората запетстват обикновено? First, in an international team, nobody is normal. Първо, в един международен екип никой не е нормален. This is not as alarming as it sounds, but the team leader must bear in mind that colleagues have their own perspectives on other nationalities. Това може и да не е толкова притеснително, колкото звучи на пръв поглед, но все пак ръководителят на екипа трябва да помни, че всеки от членовете на екипа му си има своя собствена перспектива за това какви са другите националности, т.е. своите си предубеждения. So if a Japanese is on a team with a Korean, there can be conflict because of the history of those two countries. Например, ако в един и същ екип имате християнин, японец и кореец, може да има, аз го уточних, може да има сериозен екип заради историческото наследство. I understand there also is a long history between Bulgarians and Turks as well. Разбирам също така, че има много дълго натрупвани исторически проблеми между българи и турци. So if I ask a Bulgarian what is a Turk like, they will give me a list of things. И ако попитам някой българин какво представляват турците, каква е тяхната култура и живот, българите ще ми дадат цял един списък характеристики. And often the list is of the negative things rather than the positive things. И много често това е списък с негативните характеристики, а не с позитивните. It doesn't mean they're wrong, this is the way we tend to think. Това не означава, че тези характеристики не са правилни, просто означава, че нашата склонност е да мислим в тази негативна посока. If you ask an American to say what a Russian is like, you will get a list of negative things as well too. И ако попитате един американец да ви каже какво представляват руснаците, отново ще получите един списък с негативни характеристики. And I'm sure you can name other things that I don't think of as well too. И сигурно и вие можете да сетите за други такива примери. So what we need to do is look at what are some cultural values and cultural practices for teams. Така че това, което трябва да изучим, с което трябва да се запознаем, е кои са ценностите за дадените култури и практиките, характерни за културите, от които идват хората в екипа. If a German joins your team, the German does not stop being German. Когато един германец се присъедини към екипа ви, той не спира да бъде германец. They carry their Germanness in with them. Те си носят германскостта със себе си в екипа. So the way I've arranged this lecture is a very American way.
И затова, например, начинът, по който аз съм подредил тази лекция, е един много американски начин. Because I cannot stop being an American. Защото просто не мога да спра да бъда американец. I was 10 years in Africa, so I have some African elements, but I'm still largely American. 10 години съм прекарал в Африка, имам някои африкански елементи, но съм предимно американец. Especially after 25 years now of teaching at Wheaton College. It's an American Особено school. след като 25 години съм преподавал в Уитън, което е едно много типично американско учебно заведение. So I mentioned these same three books already. They're studied by hundreds of scholars of thousands of people from 62, I believe it is, different countries around the world. Споменах вече тези три книги. Това е обобщение на изследванията на хиляди I get lost when you mention numbers. Thousands of different countries, hundreds of scholars, thousands of countries, thousands of people, 62 countries. Окей. Значи хиляди изследователи от 62 различни страни. Общо е обобщен резултатът от труда им в тези три книги. I wish I could tell you that Bulgarians were included in the study, but unfortunately Bulgaria is not one of the countries that's listed here. It would take 3 of these only for Bulgaria. just for Bulgaria alone. Ще ми се да ви кажа, че в тези три книги е включена и България, но за жалост България не е включена, не е изброена сред изследваните страни. But they looked at business professionals in 3 different industries. Но в тези книги се разглеждат професионалистите, бизнесмени в 3 различни промишлености. Yeah, they were financial, food, and communications. В 3 различни бизнес области: финанси, хранене и комуникация. And they found there were 9 areas that were different among these leaders. И изследователите са открили, че има 9 основни области на различие между ръководителите. Now, this is not a study of Christians. This is a study of the general population of people. Трябва да помните, че това не е християнско изследване, това е едно общо изследване на общото население на тези страни. But when I became a Christian, I did not stop being an American. Но когато станах християнин, аз не спрях да бъда американец. When you became a Christian, you did not stop being a Bulgarian. Когато вие сте станали християни, не сте спряли да бъдете българи. So we have these 4 countries again, and we'll look at them. Така че ето ги отново същите 4 страни, нека да ги сравним тях. So there are 9 sets of values that we can use to distinguish people from each other. И така имаме 9 набора от характеристики или ценности, в рамките на които можем да разграничаваме хората в екипа един от друг. Now remember the team we have in mind. Of the 4 countries, Germany is the highest and Sweden is the lowest on this particular value. На тази, например, схема, тази конкретно ценност или характеристика, Германия е водеща, най-силно изразена, а в Швеция е най-слабо изразена, според тези изследвания. So Germans will act the most this way, Swedish will act the least this way. С други думи, германците най-много ще действат по този начин, а шведите най-малко. So first is this word assertiveness. И така, първата характеристика е на английски assertiveness, на български, ако можете да ми помогнете, склонност да налагаш себе си. Aggressiveness perhaps might be a word, I don't know if that helps. Може би до някъде непълен синоним е думата агресивност, но буквално склонност да налагаш себе си. Are they willing to confront straight away? Готови ли са да се конфронтират директно с нас? Now, it might not be physical, it might just be with the mouth, but they tell you, you are wrong. Може да не е физическа конфронтация, може да е чисто вербална, да ви кажат ти бъркаш. And sometimes you might think it's a personality. Понякога може да ви се стори, че това е особеност на личността. But remember, if they grew up seeing others behave this way, they think it's normal to behave this way. Но трябва да помните, че ако човек е израснал в култура, в която е наблюдавал всички около него да се държат по този начин, за него това е нормалното поведение. So you can imagine the German will be much more assertive and the Swede will be much less assertive. Затова можете да си представите, че един типичен германец ще е много по-директен, отколкото или налагащ се, отколкото един швед. So that's one type of value. Ето ви един вид
характеристика. So you can see if the German is being aggressive, the Swede might think that German is full of sin. И така виждате, че ако един германец е по-директен и агресивен, шведа може да си каже, че този германец е голям грешник. Doesn't he know he's being rude? Той не разбира ли, че е груб? Doesn't he know he's being impolite? Че се държи невъзпитано, неучтиво. So the Swede might say to the German, I will stay away from the German because he's too rude. И шведа може да каже, аз ще стоя на страна от този немец, грубиянин е той. So you can see how a clash begins to come as a result. И виждате как в резултат на тази културна разлика се оформя един сблъсък. Now a second value, now you see Sweden high and South Korea is low. Втората характеристика, която разглеждаме, виждаме, че в Швеция е най-ярко застъпена, в Южна Корея е най-малко присъща. So what we're asking here is how much are they oriented to looking at the future rather than thinking of the past? Въпросът тук е за ориентиране към бъдещето. Доколко хората в тези страни са склонни да гледат напред, вместо да живеят в миналото. The Chinese, for example, sometimes are planning not for 5 years ahead, they're planning for 5 generations ahead. Китайците, например, понякога си правят планове не за 5 години напред, а за 5 поколения напред. They're thinking 100 years down the road, not 1 year down the road. Те мислят за 100 години напред, а не за след една година. So how are the behaviors of people who are future oriented? И така, какво е поведението на един човек, който е ориентиран към бъдещето? The extent to which individuals engage in future-oriented behaviors, delaying gratification, planning, investing in the future. Как определяме тази ориентация към бъдещето? Ориентираният към бъдещето човек е склонен да... израз секунда само да отлага, склонен е към отложено удовлетворение, т.е. да не получи моментална награда за труда си, а да я отложи в бъдещето. Да се труди сега, за да получи по-добра награда в бъдеще, да планира, да проучва и да инвестира, да влага в бъдещето. It does not mean South Koreans do not think about the future, but the Swedish do so more than the South Koreans. Това не означава, че южнокорейците не мислят за бъдещето. Означава, че шведите го правят най-много от тези 4 култури, които представихме в началото в екипа. So we might say if a Swedish person wants a very nice computer, they might save a long time, whereas the Korean might buy a lesser computer straight away because they want it instantly. С други думи, ако шведът в екипа иска да имат много хубав компютър, той ще е склонен да се пестят пари, в даден бъдещ момент да се купи един много хубав компютър, докато корееца ще е склонен веднага да се купи компютър, макар и да не е чак най-хубавото. Of course, that's treating them as though these stereotypes are true for every individual. Разбира се, трябва да си даваме сметка, че в момента говорим така, сякаш тези стереотипи важат за всеки един индивид от дадена култура. So you'll find some South Koreans who think far ahead in the future, but on average they don't. Разбира се, че ще срещнете някои южнокорейци, които са склонни да планират много далеч напред в бъдещето, но средностатистическият кореец не е такъв. The next question, are male and female equal or are they different? Следващият въпрос е половото равенство. Are men in charge and women simply to submit? Дали мъжете са тези, които ръководят, а жените трябва да се подчиняват? The Swedes say men and women are equal and able to do the same thing. Шведите казват, мъжете и жените са абсолютно равни и могат да правят абсолютно едни и същи неща. Sometimes, and I can say this as an American example, when I know someone is a nurse, I tend to think it must be a woman. Например, аз като американец, когато чуя, че някой е медицинска сестра, а на английски знаете, че няма родове и думата медицинска сестра не е ясно. Мъжки и женски, за мъж ли става въпрос, за жена ли? Но като чуя медицинска сестра, аз си мисля за жена. Because in my mind, nursing is a female career. Защото в моите представи професията на медицинската сестра е женска професия. Elementary school teaching is a female career. Преподаването в началното училище е женска професия.
But that's because that's how I was trained when I was growing up. Причината за това е, че така съм израснал, така са ме научили още в детството. The Swedish person is not trained that way. They're to think of nurses as men or women. Шведите не мислят по този начин. За тях медицинската сестра може да бъде и мъж, и жена. So this is the degree to which a collective or a company or an organization minimizes the gender inequality. С други думи, тук измерваме степента, в която даден колектив подчертава или напротив минимизира, тушира разликата между половете. So South Korea men and women are very different in terms of careers, in terms of power, in terms of ability. С други думи, в Южна Корея, според тази таблица, мъжете и жените се намират на много различна позиция, когато става въпрос за кариера, за професионално развитие, за авторитет. It's no problem for the women to be the head pastor of a church. В Швеция няма никакъв проблем жената да бъде главен пастир на църква. We're not arguing theology here. Тук не става въпрос за богословска позиция, не я обсъждаме в момента. What we're saying is this is a cultural observation. Тук просто наблюдаваме културата. But in Korea, you'll almost never find a woman as a head pastor of a church. А в Корея почти никога няма да срещнете жена, която да е пастир на църква. I don't know Bulgaria. I don't know if Bulgaria is more like Sweden or more like South Korea. Не познавам България много отблизо и не мога да ви кажа дали България е повече като Швеция или Южна Корея. But now I have 4 daughters and 2 granddaughters, and so I think of this differently as a father and a grandfather. Но сега в момента имам 4 дъщери и 2 внучки и това ме кара да мисля по малко по-различен начин относно жените. And often in a country like South Korea, if a woman wants to be considered a serious person, she has to act like a man. В Южна Корея много често, ако дадена жена иска да бъде вземана на сериозно в своето развитие, тя трябва да стане мъжкара на един вид, да се държи като мъж. Otherwise they don't take her seriously. Защото иначе просто никой не я взима на сериозно. So when you see women in leadership in Korea, they're very strong like a man is. И затова жените, които са в лидерска позиция в Корея, са много такива борбени, мъжкарани. When you see women in Sweden, they don't have to be as strong because both roles are equal. Докато в Швеция на жените, заемащи ръководна позиция, не им се налага да се държат като мъже, просто защото в самата култура те са разглеждани като равни. So you can imagine in this team, if an American woman is put in the leadership role or a Swedish woman is put in the leadership role, the Korean might have challenges to that. So if a Swedish woman is put into a leadership role, the Korean might challenge that. Така че ако в един такъв международен екип жена от Швеция бъде поставена като ръководител, а в екипа има южнокореец, виждате как може да възникне отново конфликт. And that can bring about conflict on the team. Може да доведе до сблъсък в екипа. Okay, the next set of value is called humane orientation. Следващата характеристика е тъй наречената ориентировка към човека. And this deals with people who are able to be generous, to think of others rather than themselves, and to put others first rather than themselves first. Става въпрос за склонността на екипа да насърчава отношение към другия, щедрост към другия, готовност да се погрижиш за другия преди да се погрижиш за себе си, алтруистичност и така нататък. So at Wheaton College where I serve, every year they give out an award. Например, в колежа Уитън, където аз преподавам, всяка година се присъжда една награда. It's an award for serving the community. Това е награда за служба на обществеността. So if someone is serving outside of the college rewards that for the person serving outside of it. С други думи, ако някой студент или преподавател прави нещо извън рамките на колежа награждава този човек за това. In the USA, this is more highly valued than the other countries. В Щатите, от тези 4 страни, които изброихме, това е оценявано най-високо. So as in Germany, they don't care as much about serving outside of the community.
А в Германия много не ги е грижа за служенето извън рамките на нашата работа, на нашия екип. So it's the degree to which a collective or an organization encourages and rewards individuals for being fair, thinking of others, altruistic, generous, caring, and С други kind. думи, това е степента, в която колективът насърчава онези свои членове, които са честни спрямо външните, алтруистични, щедри, благи и така нататък. So you can imagine the American trying to do things that are altruistic and generous and the German wondering why are they even doing this. И така можете да си представите една въображаема ситуация, в която американец иска да се раздава, да прави разни неща, а германец си мисли, какво му става? And the German could be unhappy with the American because they're not doing the things that the team is agreed to do. И германеца може дори да се ядоса на американеца, защото той американец не прави онова, за което е сформиран екипът. The Swede might be very happy with the American because they're also high on humane orientation. Шведите обаче могат да се окажат доволни от американците, защото те също са доста високо в тази характеристика. The South Korean might be unhappy with the American because they're a little bit lower on this. Южнокорейците са по-близко до германците, те също могат да бъдат недоволни от американците. So in this case, the American and the Swede together, and the German and the Korean are together, and then it results in conflict. И в тази ситуация американеца и шведа се озовават в едната партия, южнокорееца и германеца в другата и отново може да възникне конфликт. Another area is called in-group collectivism. Другата област се нарича вътрегрупов колективизъм. And collectivism is thinking of the other as part of your group. Колективизмът е колективността, е склонността да мислиш за другия като част от твоята група. I noticed in Kenya when they were raising babies, the babies were never by themselves. Правило ми е впечатление в Кения отношението към бебетата. Бебето никога не е само. They're always being carried on the back of the mother or in touch with touching other children. То е винаги или носено на гърба на майката, или физически се докосва с други хора, с други деца. Whereas Americans put babies in their own room at night very early in life. So the baby spends the night by themselves. А пък при американците съществува склонността много рано в началното развитие на детето да го оставят в собствена стая и още от съвсем ранните етапи на развитието си то прекарва нощта само. Americans don't question whether this is the right thing to do, they simply do it. Американците не си задават въпроса дали това е правилното нещо, което да направиш за детето си, те просто го правят. So I have a brand new grandson, he's 3 weeks old right now. Имам чисто нов внук, който е на 3 седмици. So already he's sleeping in his own room by himself at night. Той вече спи в своя собствена стая всяка нощ сам. To some people that sounds cold, that sounds cruel, На that някои sounds хора evil. това може да прозвучи студено, дори жестоко. To the American, it's the right way to have a child sleep in its own room. А за американеца това е правилният начин, така трябва да спят децата в собствена стая. Without thinking about it, we're training the child to be independent rather than dependent. И без дори да се замисляме, ние учим детето да бъде независимо, а не зависимо. So this is dealing with to what extent is the company seen like a family? И с други думи тази характеристика е свързана с това до каква степен компанията се разглежда като семейство. So you can see it's the degree to which individuals express pride, loyalty, togetherness in their organizations or in their families. И става въпрос за това в каква степен отделните хора в екипа изразяват своята гордост, лоялност и свързаност с своята организация или с своето семейство. You see this in South Korea when someone is the head pastor, then his wife has a very important role in the church. His children play very important roles in the church. Например, в Южна Корея, ако даден човек е пастир на църква, неговата жена играе много важна роля в църквата, децата му са изключително важни в църквата. If I have 2 people I want to hire for a job and one is a family member and one is not, I will always hire the family member if I'm a Korean. Ако съм южнокореец и съм шеф и трябва да си назнача някого на работа и избирам между роднина
и човек, който не е от моето семейство, задължително ще назнача роднината. Does that sound familiar to you in Познато ли ви Bulgaria? I е в don't know. България? It sounds corruption. It sounds corruption. Right, and so in the United States we have laws against nepotism. В Съединените щати имаме закони срещу... Кажете как беше това нещо? Непотизма, който всъщност назначаваш роднини на поста, които те не заслужават. It's favoring family members over other people. Я кажи сега пак как беше термина сам на български. And yet in Korea, the Аз го знам да разговоря. Това е шурбаджанащина. Да, шурбаджанащина е хубав термин. Нека така да го кажем. Добре. And in Korea, those types of laws don't make any sense because, of course, you favor your family members. В Корея закони срещу шурбаджанащината са абсолютно безсмислени, защото в тяхното мислене е най-естественото нещо да си назначиш роднината. So Koreans don't see this as corruption. И за корейците това не е корупция. And that's a little bit different then, isn't it? И тогава нещата стават малко по-различни, нали? So you can imagine if the South Korean brings a family member to be part of the team, how do you think the Swedish person will feel about that? Сега си представете, ако южнокореецът почне да домъква родата със себе си в екипа, какво ще си помисли шведа за тази работа? So the South Korean man is the team leader and his wife then is the leader of all the women on the team. Ако южнокореецът е ръководителя на екипа, тогава жена му ще е ръководител на всички жени в екипа. Which is very natural for the Korean but very corrupt for the Swede. Което за корейците е съвсем естествено, а за шведа е проява на корупция. Again, we're talking national characteristics. Not every Korean will behave this way, not every Swede will behave this way. Разбира се, това са обобщени национални характеристики. Не всеки южнокореец ще разсъждава така, не всеки швед ще разсъждава така. So here it's pride and loyalty towards their organization, which can be like a family, or towards their family themselves. Тук говорим за лоялност към организацията, която функционира като семейство или към семейството. Here it's another form of collectivism, but it's whether the institution, the company, is a collective company. Тук говорим за друга форма на колективност, това е институционалната колективност, където компанията е тази, към която човек е лоялен. You notice the Swedes were the bottom here, but they're the top here. Забелязахте, може би, че шведите бяха в долния край на списъка, когато ставаше въпрос за лоялност към семейството, и са в горния край, когато става въпрос за лоялност към институцията. So if I'm on a Swedish leader of a team and we receive some resources, I want to divide the resources among the team members. Така че, ако аз съм швед и съм ръководител на екипа и ние получим някакви ресурси, финанси и така нататък, аз искам да ги разпределя справедливо между всички членове на екипа. The German says no, they should be divided according to ability or divided according to need. Докато германецът ще каже, не, те трябва да се разпределят според нуждата или според способностите. And the Swede might say, but we all have need and we all have ability. А пък шведът ще възрази, ние всички си имаме способности, всички имаме нужди. So this is the degree to which practices encourage and reward collective distribution of resources and collective action. С други думи, това е степента, в която институциите насърчават справедливото или равното разпределение на ресурсите и на отговорностите за действие в рамките на екипа. So the Swedes want to make sure everybody is together on the team. Шведът ще се погрижи за това всички да са еднакво въвлечени в работата на екипа. The Germans are less concerned for that. И в ресурсите, а пък германците малко по-малко ще се интересуват. And I can say the Koreans are concerned that everybody obeys the leader of the team. Корейците ще са много загрижени всеки да се подчинява на екипа, на ръководителя на екипа. The next, this is number 7, is Номер performance. 7 е изпълнителността, качеството на изпълнението на работата. So I mentioned there is an award at Wheaton College for service to the community. There also are awards for being a good scholar and being a good teacher. Споменах, че в Уитън има награда за служба на обществеността, има също така награда за изследователски научен принос и за преподавателски принос. So
A good teacher will be given an award where they receive extra money, they receive less teaching, and they are rewarded for being a good teacher. Добрият преподавател, например, може да получи финансова премия или да получи по-малко часове, да има повече свободно време, награда за това, че той е толкова добър преподавател. So the leaders at the top will be paid a lot more than the people at the bottom. Лидерите, които също по-добре се справят, плащат по-добре, отколкото тези, които по-малко се справят. Това беше идеята. Here under performance orientation, the leaders on the good top... leader, a good leader, that's what I should have said. A well-performing leader will be paid much more than a poorly performing leader. Така че един ръководител, който се справя добре с задачите си, според тази характеристика, би трябвало да получава много по-добро финансово възнаграждение, отколкото ръководител, който се справя по-зле с задачите си. Remember, the Swedes want everyone to be rewarded, and so they don't care as much about performance. Спомняте си, че шведите искат всички да получат своето възнаграждение, така че не е за очудване, че тук те се появяват в най-долния край на спектъра. Те искат всеки да бъде възнаграден за работата си. So you might be the best leader, the best salesperson in your company if you're Swedish, but they will reward the whole group, not just you as an individual. Така че вие може да сте най-добрия менеджер продажби, ако сте швед в шведска компания, наградата за вашия труд ще бъде разпределена в целия екип, а не при вас лично. But the Koreans want to reward the best performer. They're parallel to the Americans. А пък корейците, и в този смисъл те са много сходни на американците, ще настояват наградата да отиде при онзи, който най-добре се е справил. This does not mean that Swedes do not care about performance. Това не означава, че шведите не ги интересува кой как се справя. They just don't reward it the same way South Koreans do. Те просто не награждават хората по същия начин, по който го правят корейците. Number 8 is power difference. I put distance here, but it's the top man or woman in power versus the lowest person. How much of a gap is there between them? What do you mean by difference in relationship? Следващата характеристика е разпределението на властта. Това е степента, в която членовете на даден колектив очакват разпределението на авторитет, на власт да е неравно. Тоест, доколко те считат, че трябва да са всички равни ръководители и подчинени, напротив, да има голяма дистанция между тях. So in Israel, there is a saying: the private can tell the general what to do. В Израел, например, имат такава поговорка, че редникът може да каже на генерала какво да се прави. In Vietnam, if I am 1 month older than you, I'm your older brother always. Но в Виетнам, ако съм само 1 месец по-голям от теб, аз съм завинаги твоя батко. So in other words, does a society prefer to keep people separated by power, or do people try and come together in power? С други думи, тук въпросът е дали обществото, културата предпочита да държи хората разделени от властта или напротив да свива тези граници. So in the United States, what is the difference between a dean and a teacher? Каква е разликата между декан и преподавател в щатите? And a provost and a dean. A provost is the vice president of academic affairs. Или вице-ректор ли ще бъде това? Който е втори след шефа на университета. And between the president and the vice president over the academic affairs. Каква е разликата между тези степени академични? In Sweden, they want to keep the difference low between В people. Швеция се стараят да свият тези граници, да няма много дистанция между хората. In Korea, they want to keep the distance high. В Корея гледат дистанцията да се запази, да е голяма. So for Korean, it's very important that you obey your senior pastor. В Корея е много важно да се подчиняваш на пастира. In Sweden, it would be very important for the pastor to listen to a member of the congregation. А в Швеция е много важно пастирът да се вслушва в мненията на членовете на събранието. So if the Swede is leading the team, the Korean will wonder why the Swede is not really behaving as a boss should behave. Така че ако един швед ръководи екипа, в който има южнокорейци,
кореецът ще се чуди защо този шеф не се държи като шеф. The boss should simply tell people and then they will do it. Шефът просто трябва да казва на хората и те ще го изпълняват. If the Korean is leading, the Swede will wonder why the Korean is being such a dictator. А пък ако кореец ръководи екипа, шведът ще се чуди защо този кореец се държи като такъв диктатор. Because the Swede wants to make sure his or her voice is heard by the leadership. Защото шведът е убеден, че неговото мнение трябва да бъде чуто и зачетено от ръководството. So the Korean says, do this, and the Swedish person says, why? Така че кореецът казва, изпълнявайте еди си коя задача, а шведът казва, а защо? And that leads to conflict between И the това two. води до конфликт между двамата. And again, you can ask yourself, how does this apply in Bulgaria? Отново можете да си зададете въпроса по какъв начин се прилага това към България. Are leaders large in power distance or small in power distance? Дали дистанцията между ръководители и членове на екипа е голяма или малка? Lastly, we come to what's called uncertainty avoidance. И последната характеристика е избягване на несигурността. It has to do with rules and regulations. Тук става въпрос за правила и правила. Do you want many rules and many regulations, or do you want to run away from rules and regulations? Искате ли да има много правила или трябва да се избавите от всякакви правила? Do you want to know exactly where you fit so you know how you should behave? Дали изпитвате вътрешна потребност да знаете точно къде ви е мястото, за да знаете как да се държите? So the Swede relies on social norms, social rules, and social procedures. Шведите разчитат на социалните норми, на социалните процедури, на правилата в обществото. And the South Korean is more flexible. Докато южнокорейците са малко по-гъвкави. Now, this seems to contradict the idea of power because I said the Koreans want to know Това power. изглежда като противоречие на идеята за властта, защото вече чухме, че южнокорейците държат на тази дистанция във властта. But if you're my boss and you are also a family member, then the rules can change all the time. Но ако ти си мой шеф и в същото време си член на семейството ми, тогава ние можем да се разберем помежду си и правилата могат да се променят много повече. A Korean once said at a gathering of mission members, you Americans have a policy approach. Един кореец, например, веднъж каза на една среща на ръководители на мисионерски екипи, вие, американците, разглеждате всичко от гледна точка на политиката. He said, here's the policy and you must follow it. Такава е политиката, трябва да се съобразиш с нея. He said, we Koreans don't look at policy in the same way. Ние, корейците, каза корейцът, не гледаме на политиката по този начин. He said, we know the policy, but how we apply the policy depends on our relationship with each other. Той каза, ние си знаем политиката, ама начинът по който я прилагаме зависи от нашите взаимоотношения. For you Americans, the relationship doesn't matter. It's just the policy. За вас, американците, взаимоотношенията нямат никакво значение. Всичко For we е въпрос на Koreans, политика. the policy matters, but the relationship matters even more. За нас, корейците, политиката е важна, но взаимоотношенията са още по-важни. Strong policy, weaker policy. И така, по-голямо значение на политиката, по-малко значение на политиката. Americans have a reputation. They always want to have the policy manual available so they know what they should do. Американците са известни с това. Те винаги искат да имат инструкции написани, които да прочетат и да знаят как да се държат от тук нататък. The Koreans have the relationship manual, even though they never write it down. А корейците се придържат към инструкциите за взаимоотношения, макар и тези инструкции никога да не са били разписани. Аз много се извинявам, но трябва да приема това важно от сина. So the American might say, we have... Just a second. Крисуш, поднимай се наверх. Я перевожу, поднимай се наверх. So the Americans say, we have a policy and you must follow the policy. И американците казват, имаме политика, трябва да се съобразите с политиката. And the Koreans say, we have a relationship and we must follow the relationship, not the policy. А корейците казват, имаме си взаимоотношение и е по-важно да се придържаме към взаимоотношението, отколкото към политиката. And the Americans think a written contract is binding and solid
and forever. Американците считат, че един написан контракт, договор, подписан, е абсолютно обвързващ, непоклатим за винаги. The Koreans look at the contract and they say, what is our relationship? And that tells us how to understand the contract. А корейците поглеждат договора и моментално си задават въпроса в какви взаимоотношения сме с тези хора. Това ще ни подскаже как да третираме договора. Americans might think the Koreans are cheating on the contract. И американците могат да си помислят, че корейците манят въз основа на този договор. But from the Korean perspective, they're not cheating, they're understanding the contract in light of their relationship. А за корейците това не е мамене, това е просто оценяване на договора в светлината на взаимоотношенията. So the Germans are also quite high on uncertainty avoidance. Everybody knows their place, everybody knows what they should do. И германците също доста сериозно държат на това нещо, всеки да си знае мястото, правилата, да избягват несигурността. So again, now we can look at all of the countries and we can see where they stand in relation to each other. Тук можем да видим на тази таблица всичките страни и да видим къде се намират те по отношение една на друга. For those of you watching this by video, за онези, които гледат лекцията на видео, you can see here where I put the pointer. This is a link to the Excel spreadsheet that you can download and use for yourself. Това е препратка в интернет към ето тези екселски таблици, които можете сами да си отворите да разглеждате по-подробно. So if you go to the Excel spreadsheet, така че ако отидете на страницата на Excel, then you will find this is what you are able to download. Ето това ще си свалите от интернет. And down at the bottom you have values and you see this graph долу ще here. видите този раздел ценности, където ще има ето такива таблици. If you have the most recent version of Excel, you click on the graph and then you will see a funnel appear. И ако имате най-новата версия на Excel, като кликнете на графата, отстрани ще се появи тази фуния. This lets you choose which countries you want to see displayed here. И там ще можете да изберете коя от страните кои страни искате да видите показани. So if you wanted to see Albania displayed, you could click on Albania and така че ако искате да се появи и Албания в таблицата, можете да кликнете на Албания, ето ви е Албания. Now you can see I've added Albanian values into the graph. Вече добавих албанските позициите на Албания относно тези 9 характеристики. But I'm going to remove the Albanians for Сега right. ще ги махна за момента албанците. Let's come back to the study. Нека да се върнем към изследването. This is a study of how people practice, how they actually live their lives. Това е едно изследване на това как хората всъщност практикуват, практически си живеят живота. The South Koreans and the colors, I'm sorry for the projection, the colors in your computer, you will see the colors better than you see them here. В компютъра ще видите цветовете много по-различни, отколкото ги виждате на този екран. Извинявам се за това, че тук малко се сближават. The South Koreans practice performance orientation the most. The Swedes practice performance orientation the least. Южнокорейците най-много са ориентирани към постижение, към изпълнение на цели, а пък най-малко са южнокорейците. Шведите. I've already walked through these different values. Now you see all 4 countries. Вече съм разгледал всяка от тези характеристики. Сега просто виждате на една таблица обединени всичките 4 страни, всичките 9 характеристики. The good thing about this study is it didn't just ask how they practice it, it asked what they value as well too. What is the ideal world? Хубавото нещо на това изследване е, че то не се занимава само с това какво на практика правят хората, а и какво ценят най-много, т.е. какви са идеалистичните представи на всяка от тези страни за всяка от тези характеристики. You will see that all the cultures value gender egalitarianism in a certain way. Ще видите, че всички култури оценяват по един определен начин половото равенство. They practice it a certain way. Или по-скоро практикуват го ето по този начин. But they value it much higher. Но го оценяват много по-високо, отколкото го практикуват. So you'll see inconsistencies here. Ще видите, че има такава непоследователност между идеи и they value a low power distance separation. Тук виждате, че се оценява ниска дистанция, слабо разделение между хората с различна власт. They value a small separation.
те ценят слабото разделение, but they practice a much higher separation но than they value. практикуват много по-сериозно разделение между различните нива на властта. So there is a third graph. This is the same graph, it's just a different worksheet in the Това е в същата таблица, просто друга страница на същата таблица. So here now we see the gaps. High means they practice more than they value. Low means they value more than they practice. Високо разположените точки означават, че те high means they practice more than they value. They practice more than they value. Означава, че практикуват повече, отколкото го ценят. Ниско разположените точки означава, че го ценят повече, отколкото го практикуват. So here now we see Germans Сега виждаме немците are more assertive than they prefer, повече държат на нещата, and Swedes want to be more assertive than they actually are. а шведите са по-държащи на нещата, отколкото смятат, че са по-държащи, отколкото всъщност те са. Биха искали да бъдат колкото са. So that means in a team meeting, a German will likely stick out more and assert what should be done. И на едно събиране на такива хора, немците ще са по-настоятелни и ще ни кажат, това трябва да се направи. Whereas Swede is less likely to be assertive in a team meeting. Шведите ще са по-малко настоятелни в това. Again, you'll notice Отново all забелязвате, of them are, всички те са групирани горе they practice more power difference. и те практикуват тази повече разликата в нивата на власт. So the German might be stronger than the German really wants to be or would value in a team. Така че немците може да са по-настоятелни, отколкото биха искали или колкото биха ценяли в един екип. The German might also say, I value men and women being the same more than they actually practice here. И всъщност немците могат да казват, аз ценя това, но всъщност те да го практикуват по-малко. So what the study helps us see is people value something, помага да разберем, че хората ценят нещо, but their practice does not always match what they value. но това, което те правят, не винаги съответства на това, което те ценят. The question to ask in a team setting, Въпросът, който се даваме, are they judging me on the basis of their values or their practice? дали те ме оценяват на основа на това, което ценят, или на основа на това, което правят. So when we have this team setting, the German does not want to be as assertive as the German is. И това, което имаме в тази обстановка на този екип, е, че немците не са толкова настоятелни, колкото биха искали да бъдат. And the Swede might have a problem with that. А шведът ще има проблем с това. Okay? So again, when we look at all of these, then we see certain gaps. И като погледнем цялото това като обща картина, може да видим някакви празнини. You notice every one of these teammates has power, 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 power. Всеки един от тези членове на екипа има тази власт. They say in an ideal team there should be lower power, but in a real team there is more power. И те казват, в един идеален екип би трябвало да има по-малко власт, но също в реалния екип има повече власт. Then humane orientation. И отново ориентация към човека. Humane orientation. И долу. It's not on the chart because it's fallen off. Тя не пада в екрана, защото тя се скрита тук. So they tend to be less humane than Така they че want те to са be. по-малко ориентирани към хората, отколкото биха искали да бъдат. Less thinking about others outside of the team than they would value. По-малко мислят за хората, които са извън екипа, отколкото те ценят. Well, of course, for Christians, we should be valuing people outside of the team. И разбира се, като християни трябва да оценяваме хората, които са извън екипа, And not just people inside the team. а не само хората, които са в екипа. Okay, so the question I'll ask, and I'm leaving it for you to think through later, what patterns do you see in whether the practice is greater than the value or the value is greater than the practice? И тук искам като домашно да разгледате дали практиката съответства е повече от ценността или ценността е повече от практиката. And I'm not sure why, but these red here should be red up there. They're just not showing Но up. тези червените тук също трябва да са червени и горе. Не знам просто, защото така е станало червено. Okay, so we've looked at a lot of information now. И разгледахме доста информация тук. And I want you to see, even on a team of just 4 members, it can be a complicated thing to understand. И може да видите, че дори в екип от 4 човека нещата могат да станат много сложни.